кратко. Това ще бъде тема и за разговора ни след малко, но преди това, как в държавата на флашките, Централната избирателна комисия се оказа без флашки точно преди изборите. Колко голяма спънка е това и какви са останалите предизвикателства при гласуването за български и европейски депутати в един ден. При мен е заместник-председателят и говорител на ЦИК Росица Матева. Здравейте. Здравейте. Да събираме пари за флашки. Няма нужда. Пари има винаги за избори. Така че ако стане нужда, ще закупим необходимото количество флашки. Къде са ви флашките? Къде става дума за 3100 флашки, които сме предоставили на Административен съд София град по негово разпореждане. Първоначално по допуснатата експертиза вещите лица работеха в Централната избирателна комисия. Следваше да направят извадка от около 300 секции по мои спомени, да извлекат данните от флашките. Направиха го в ЦИК. Впоследствие се допусна експертиза на всички флаш памети, които са използвани в изборите на 5 ноември и съда разпореди да бъдат предоставени в съда. Те ние сме ги предоставили. Специални флашки ли са, прощавите, или най-обикновени, такива, които всички ползваме? Не, не са обикновени. Те са специални флашки с специална форма, които се използват за машинното гласуване. И както всички знаем, се поставят по две флашки във всяка машина, които носят идентична информация. И в крайна сметка сега предстоят избори. Ние трябва да подготвим всички флаш памети, които ще са необходими, за да подготвим около 10 000, малко над 10 000 машини за тези избори. А какво правим в този случай? Извличаме данните от предходни гласувания, съхраняваме ги, почистват се флаш паметите, изтрива се тази информация и се подготвят за следващите избори. И затова поискахме от съда още с предоставянето на флаш паметите до 11 март да бъдат върнати на ЦИК. Обаче те ви казаха, няма да ги върнат. Че, няма да ги върнат. Вчера, не онзи ден, изпратихме ново писмо на Административен съд София град, с което поясняваме, че все пак флаш паметите не носят резултати от избори след измененията 22-а година в изборния кодекс. Резултата от машинно гласуване се отчита чрез преброяване на отпечатаните от машината хартиени бюлетини. Бре, това е някаква бюрокрация ли е? Какво е? Каква е причината? Не мога да кажа каква е причината, но се надяваме след това повторно писмо съда да разпореди връщането. Още повече от данните по делото, протокола от съдебно заседание от 15 март е публичен. Аз се запознах с него. Там става ясно, че експертизата вече е готова, т.е. вещите лица са извлекли данните от флаш паметите и предстои просто да се запознаят страните с обемната експертиза и да я приемат. Още повече сме информирали съда още с първото писмо, че всички данни от тези флаш памети по възлагане от Централната избирателна комисия са извлечени още в деня след изборите, когато бяха предавани резултатите и обработвани резултатите. Ние сме възложили на информационно обслужване да извлече данните от флаш паметите, независимо, че не носят изборен резултат, за сравнение и да ги публикува на нашата страница до секционните протоколи за всяка секция. Но вероятно са веществено доказателство? Не, не са веществено. Е? В административния процес няма веществено доказателство. Няма такова нещо. Да. До 26 април трябва да е приключило делото по жалбата на Ваня Григорова. Мога да кажа кога ще приключи. По принцип, по изборен кодекс, делата по оспорване на изборни резултати в местни избори трябва да приключат до 2 месеца след избори. Но някъде вчера прочетох, че това е датата. Следващото до 26 съдебно заседание е насочено за 26 април. Това късно ли ви, ако тогава ви върнат флашките? Вижте, ние ще се съобразим с разпореждането на съда, но се надяваме той да преразгледа своето решение. Ако не ги получите обратно, ако не ги получим, как действа? Имаме флашки при нас, преценяваме в момента се извършва проверка на годността им и ще преценим дали ще докупим още или не. Добре. Това не е толкова голям проблем, страшно, колкото някак си се получи. Сега аз искам да използвам вашия ефир, да направя едно уточнение във връзка с информация, която беше подадена снощи в вашата телевизия. И наистина ми се струва и така, Централната избирателна комисия има желанието съвместно с медиите, като партньори, да подаваме към избирателите коректна и вярна информация, за да не ги въвеждаме в заблуждение. Имам предвид, че в чужбина, в страните извън Европейския съюз, ще се гласува и с машини, а не само с хартиени бюлетини, както беше съобщено снощи. На тези машини ще бъде инсталирана само електронна бюлетина за гласуване в избори за Народно събрание. Тоест в страните извън Европейския съюз
В секциите извън дипломатически и консулски представителства ще се гласува само за Народно събрание, с хартиени бюлетини и с машини обаче. Добре, т.е. няма да бъдат лишени да, хората от възможността да изберат хартия да, или машина. Да, и наистина молбата ни е да. За такива въпроси, които са от компетентността на Централната избирателна комисия, ние да подаваме коректната информация, за да не създаваме впечатление от избирателя, че се говори говорят се различни вероятно, неща. Вероятно, грешката трябва не е била трябва нарочно. Не, разбира се, че не е нарочно, е да но наистина е хубаво да уточним, за да могат избирателите да имат доверие в това, което им се казва, да знаят, че това е информацията, която им се подава и да бъдат спокойни да отидат да гласуват в изборния ден. Министърът на електронното управление Валентин Мундров твърди, че първата работа на новото правителство ще бъде да се удостоверят машините. Това без флашки може ли да стане? Машините, които притежава българската държава, няма как да работят без две флаш памети, които са поставени в машините. Значително, ако някой от флаш паметите, както знаете, имаше едни надписи, които се появяваха, се разхлаби по някакъв начин при транспортирането, машината не може да работи. Това са кога ще се машини това с директно записване на гласа. За това трябва да имат флаш памети, за да работят. Удостоверяването на машините се извършва всеки път преди избори, независимо, че машините са едни и същи, които се използват за избори, не се купуват нови. Те са удостоверени като компютър, който работи няколко пъти. Но за да бъде пълно удостоверяването, трябва да бъде инсталирано върху тези машини, които ние ще предоставим на Министерство на електронното управление, Института по метрология и стандартизация, софтуера, с който ще се гласува на тези избори. Това ще стане тогава, когато приключи обществената поръчка, когато бъде избран изпълнител и бъдат въведени определени на електронните бюлетини, как ще изглеждат съответно и образците на хартиените бюлетини и бъдат инсталирани в тези, обикновено 4 машини изискват тези институции и бъдат предадени за установяване на съответствието. Разбира се, тук сроковете доста ни притискат, защото, предполагам ви известно, ние на 15 марта обявихме обществена поръчка за машинното гласуване във връзка с изборите за Европейски парламент. И така бяхме направили графика, че да има достатъчно време и за удостоверяване на съответствието, защото ще припомня, че единственият срок в изборния кодекс, който е в работни дни, е именно срока за удостоверяване на съответствието и той по никакъв начин не кореспондира с другите срокове в изборния кодекс. Много трудно може да се спази този срок, когато в деня на издаване на указите на президента за насрочване на изборите, ние обявихме новата обществена поръчка за изборите 2-1. Имаме технологично време, което няма как да се съкрати. Т.е. около месец ще се опитаме да бъде и по-кратко. Към края на април да сключим договора с обявение за изпълнител. Надяваме се да има кандидати. И чак тогава ще предоставим софтуера и машините за удостоверяване. Ще успеете ли да избегнете този път да настъпите два пъти една и съща мутика? Смисъл, да не се случи като предишните избори някакси политически да бъде употребена ЦИК. И ЦИК не е била употребена политически. И ЦИК не е настъпила и първия път мутиката. Имам преди цялостната организация, която доведе до там, че да не гласуваме с машини. Централната избирателна комисия няма никаква отговорност към това. Отговорността е на заместник министъра на електронното управление, който независимо от поста, който заемаше, не знам дали все още е там, си позволи да компрометира процеса и да извърши процедура, която не е на електронното управление, а е на Централната избирателна комисия. Е, сега министъра ли ще дойде според вас или пак ще бъде изпратен за министър? Беше опоручен процеса. И моят въпрос е, ако бяхме допуснали машинно гласуване въпреки това и въпреки информацията, която имахме, дали щеше да има някой доверие в резултатите от изборите с тези машини, които имаше възможност да се компрометират. Много важно е за това тези взехме това решение и се надяваме сега всички институции, включително Министерство на електронното управление, да подходят отговорно, да си свържат работата съобразно правомощията и задълженията, които имат по изборен кодекс и тогава всичко ще което бъде наред. Което какво означава? Да дойде министъра, а не за министъра на това удостоверяване? Разбира се, министъра. Но нищо, че предишни десетки пъти е ходил за министър. Която компрометира заместник министъра, няма нищо общо с удостоверяването. Това е процедура, която се извършва от ЦИК в контролирана среда в Министерството на електронното управление. Само една специална зала се предоставя на ЦИК, за да завърши процеса, да заключи софтуера, с който ще се гласува. За тези това изключително нещо беше повторено от заместник министъра. За тези изключително важни избори, които ще определят
какво ще бъде управлението след 9 юни. Колко и кои партии ще изпратят европейски депутати. Наистина изключително важни. Така е, да. Ще всички избори са важни, независимо за какво. Тези особено много. Да. Ще разчитаме ли на машини според вас? Няма причина да не разчитаме на машини. Единствената причина... Предишните да, нямаше. Пак казвам, единствената причина, поради която нямаше машинно гласуване на 29 октомври, бяха действията на заместник министър. И ние продължаваме да не знаем какво се е случило с флашката, на която е записал процедурата, да. И защо какво се случва с разследването, което тече. Добре. Но независимо от това, пак ще кажа, ако всички институции, Министерски съвет, Министерствата, Централната избирателна комисия, областни управители, общини, си свършат работата така, както трябва и както изпълнят задълженията си по изборен кодекс, процесът ще бъде гладък. Добре, имаме няколко минути. Дано да се случи така, както казвате, всички да си свършат работата от А до Я. Това трябва да се случи. Сме спокойни за това, че когато гласуваме, всичко е коректно, отчетено, избора, машина, хартия и така нататък. Но имаме няколко минути да ориентираме хората какво ще им се случи на 9 юни. До сега избори 2 в 1 за евродепутати. И за Народно събрание и за Народно не е имало. Да. Точно. Кои са най-големите ви предизвикателства? Сега, най-важното от гледна точка на избирателя е, че някои български граждани няма да имат избирателни права да гласуват в изборите за Европейски парламент. И е важно и в момента да проверят къде е адресната им регистрация. Всички български граждани трябва да имат адресна регистрация по постоянен адрес и по настоящ адрес на територията на Република България или на територия на друга държава, членка на Европейския съюз, за 3 месеца назад, т.е. към 9 март 2024 година, за да могат да гласуват в изборите за Европейски парламент. Освен това, трябва да са на 18 години, да не са поставени по запрещение, да не изтърпяват наказание и лишаване от свобода. Избора. Но това е и за двата избора. Да. Така че всъщност важното и пред секционните комисии ще бъде да не допускат да гласува избирател, който е включен в забранителния списък за изборите за Европейски парламент. Два списъка ли ще има? Списък за Европейски парламент? По тази причина, Централната избирателна комисия прецени, че е по-добре да има два списъка. Единият да бъде за народни представители в българския парламент, другия за членове на Европейски парламент. Тоест, излизам аз и се подписвам на единия списък, след това на другия списък. Когато ние винаги описваме тази технология в методическите указания, но когато влезе избирател в избирателното помещение за да гласува, секционната комисия установява дали е включен и в двата списък. И ако той в единия списък не фигурира, трябва да се... И той няма да фигурира за български парламент. По всяка вероятност в списъка за Европейски парламент по причината, която изложих. Трябва да се провери дали е вписан в забранителния списък и ако е така, има право да бъде дописан само след като отиде до общината и се снабди с удостоверение, че причината, поради която е включен в забранителния списък, е отпаднал. Затова казвам, че е хубаво още сега да се провери адресната регистрация. Да, дали е променена. Защото има хора, които казват, ама аз съм живял в чужбина, примерно преди 5 години, върнал съм се, 5 години вече живея на този адрес. Съседите ми знаят, че живея тук. Защо нямам право да гласувам? Защото е казано адресна регистрация. Той този човек най-вероятно много ще го бъркат много и други неща, свързани с изборния процес. Задължение на всеки български гражданин, когато в 30-дневен срок промени адреса си, да отрази това посредством адресната регистрация. На една машина се гласува и за европейски, и за български парламент. Точно така, в секциите, в които ще се избират, ще се гласува и за двата вида избор. Както казах по-рано, в секциите извън страната, в държави членки, които не са членове на Европейския съюз, ще се гласува с машина само за Народно събрание, но... както и с хартиени бюлетини. Там ще има само такива бюлетини. Първо, и кой избор ще правим? Или това е... Това е още въпрос на софтуер и на преценка. Хартиените бюлетини. Няма избран изпълнител, за да ви кажа... Хартиените бюлетини достатъчно различни ли ще бъдат, така че хората да се ориентират добре? Изискването на изборния кодекс, когато има избори 2 в 1, е на гърба на бюлетината полиграфическата защита, която се поставя, да бъде в различен цвят. Това е най-ясният отличителен белег. Припомням изборите президент, вице-президент на 14 ноември и Народно събрание. Тогава на гърба бяха различни. Но тогава пък и бюлетината за президент и вице-президент беше по-тясна, тъй като там нямаме преференции. Тя е мажоритарна бюлетина. Но тук няма да е така. Тук в случая имаме преференции. Малка разлика има в кандидатите за евродепутати. Но кандидатите за евродепутати са 17, листата е от 17, т.е. кръгчетата в бюлетината ще бъдат 17. И това е една бюлетина, която е една и съща за цялата страна и за извън страната. Добре. Докато за Народно събрание ще имаме 31 различни според мандатите, които се избират. Там кръгчетата са различни.
И дължината може би ще бъде различна в зависимост от броя на партиите и коалициите, които се регистрират в съответния изборен район. Ле-ле-ле-ле. Направо е тежко. А искам да завършим с това, с което започнахме нашата тема, случващото се в Хасково. Там пък ще избира... Там 3 в 1 може ли да бъде гласуването? Не, няма време да бъде 3 в 1. Да гласуват едновременно за български, европейски, че и за местни депутати? Не, няма как да се случи това. Няма време за насрочване на изборите на 9 юни. Надявам се да пристигнат наистина документите от Общинската избирателна комисия в ЦИК, защото до снощи решението на Общинската избирателна комисия не беше пристигнало от Централната избирателна комисия. Ако днес дойде, веднага ще вземем решение, ще изпратим предложение на президента да насрочи избори и по всяка вероятност те ще бъдат на 23 юни, защото това е датата, на която ще се провеждат много нови избори, които са следствие на обявени за недействителни избори от 29 октомври или 5 ноември. Както и много частични избори. Всичките те са местни избори, така че предполагам, че на този дата ще бъдат и изборите за общински съветници в Хасково. Благодаря ви за този разговор. Желая ви успех с флашките. Върнете, уважаеми съдии, флашките на ЦИК, за да има нормални избори. А вие останете с Нова Нюз и Твоя ден.